Господин Певски, виждате ли някакъв лъч надежда в създалата се криза? Вие виждате ли? Наблюдавате цял ден. Това вътре е свършило. Тези хора не осъзнават дневния ред на българските граждани и е хубаво партиите да седнат да се разберат кога са изборите. Това е приключило. Те се карат кой обича, кой на кой е гадже, кой на кой е изневерил. Всичките желаят възраждане, им личи. Един ден се срамуват от възраждане, един път ги искат. Вчера бяха заедно, всички в оскута на Костадинов. Днеска се опитват ППДБ да обяснят така, че не са били вчера в оскуда и не са правили срам на любов. Нали? Защото видя каква е реакцията с възраждане. Значи всичко беше вчера с възраждане, с проруската партия. Срам за ППДБ. Всичко вчера свърши за тях. Грешка ли беше заявката на Бойко Борисов, че няма да прави опит с първия мандат да ревизира кабинет? Питайте господин Борисов. Вашата оценка. Когато ние сме първа партия, аз ще направя правителство. Господин Певски, вие как си проведете участието във властта? Госпожо Шекерова, когато станете обективен журналист, ще ви отговаря. Всеки журналист има право да получи отговор. Вижте, когато е обективен, госпожа Шекерова я познавам, от известно време не е обективна, трябва двете гледни точки. Когато е само една, не е обективна. Ето даме в момента. Не е докато Иво Прокопиев е владее. Господин Певски, как може да се... Когато не я владее Иво Прокопиев, ще казвате... Владее. Всичките му журналисти са там. Казвате, че трябва да се върви на избори. Как да се тръгне на правителство, като... Вижте, когато българските граждани, ако не дадат такова доверие, със сигурност ще направим правителство. Нека да видим, ако има избори, на кой ще дадат доверието си. Ние ще поемем отговорност, няма да бягаме от това, дали сме първа, дали сме втора партия, защото, вижте, доверието някой са си го купили. И са моралисти в залата, аз ги познавам много добре и не са такива, за които се представят. Мейстор Бил демонтирала ли е хотел Берлин и вярва ли, че госпожа Искра Михайлова... Бъдете сериозно. Госпожа Искра Михайлова ли е подписала фактурата за 900 000 за ремонта на централата? Може да има господин Прокопиев. За вашата медия Гранд Джиска няма. Казвате, че трябва да отидем на избори. Как обаче, като мандатите не са завъртяни, рулетката не е тръгнала? Точно за това, според мен, трябва да се търси решение как да тръгне, не да губиме времето на хората да гледат този срам. Ние за нас са гласували стотици хиляди хора. Трябва да оправдаем тяхното доверие и да имаме решение. Тук решение няма и вие го виждате. Трябва да сме отговорни всички, всеки има избиратели, да седнем и да се разберем как да преминем нататъка. Вижда се, че правителство не може да има, освен ако не направят проруско правителство. Ако ще го правят, да го правят, за да заеме своята роля на опозиция, аз и на това съм съгласен, и да го спрем това и пак ще стигнем до избори. Вие казвате, че бихте поели отговорност, ако нещата са във ваши ръце. Само че тук говорим за кордони около вас и така нататък. Какви кордони от кой? Санитарни. От хората с пачката, с пудрите. Да, въпросът е с кого с виждате евентуално партньорство, защото никога, една партия едва ли ще никога. Спече, а с кого? Добре, нека да видим. Вие сега гадателка ли сте? Ама и вие гадаете. Аз не съм гадател. Аз казвам, вие дочакам казвате, изборите. Ще поема отговорност. Ако българите дадат отговорност на ДПС ново начало да състави правителство, няма да избягам като ИТН да си хвърля мандата. Това го обещавам. Ако сме втори, ще търсим варианти. Както бяхме втори, ако Москва не ни беше разцепила с ППДБ и с задкулисни разговори на хора от ДПС с тях партията, ние ги бяхме били всичките. Бях бил и Възраждане, бих и ППДБ, нали така беше. И пак ще ги бия. Благодаря.